Това, което виждате в момента, е български Макаров, с който правим обучение в Академия Трискел. Както знаете от наше предно видео, при едно от обученията, при изстрел, се чу доста по-слаб шум, отката беше доста по-слаб, което е индикация за това, че куршумът е засенал в цевта. Спряхме стрелбата и оставихме оръжието за определено време, докато имаме възможност да покажем каква е нашата процедура за изваждане на куршума и още повече, когато куршумът е стигнал почти до края на цевта. Останете с нас до край, за да видите как ще премахнем куршума от цевта на този български пистолет Макаров. Към подготовка на избивката, с която ще изтикаме куршума напред, като за да пазиме максимално цевта, разбира се, винаги обръщаме внимание на грижата за оръжието и да не нанесем допълнителни щети, когато работим с оръжията. В случая използваме хартиено тиксо, може да е някакъв тефон, може да е някаква изолираща лента, така че да намалим контакта на твърд метал с твърд метал. И както се вижда в този случай, ще избиеме куршума в посока на по-краткия път. Ако куршума беше заседнал в задната част, както се случва по-често, това ще приложим процедурата за избиване, като не изтикаме отпред назад. Пръскваме някакъв почистващ препарат, смазка, която малко да почисти пътя на куршума, ако вече има така контакт между джакета на куршума и цевта, малко да го размекне и след това внимателно с почукване изтикаме. Куршума, останете с нас до край, за да видите как става. Колко горе-долу път има да провърви? 10 мм. 10 мм. С дължината на куршума 14. Окей. Сега ще контролираме неговото движение, за да запазим оръжието, не го потираме на твърда повърхност, а го хващаме само в ръка, която ще, това значи, ще гаси импулс. Има ли движение в момента? Погледнем до къде отиде куршума. Вече се подава, минаме около 5 мм. Около 5 мм. Продължаваме с процедурата. След едно бързо преминаване с тампон,
През цевта се вижда, че въпреки, че куршума е бил заседнал, престоява е определено време, няма никакво отражение на цевта.